7 дни в седмицата ни следят камери по улиците, на работното място и в магазините. Как се отразява постоянният контрол на човешката психика и живеем ли в реалити шоу, разказват Ана Евтимова и оператор Евгений Борисов. Още щом излезем от дома си, ни наблюдава зоркото око на охранителната камера. После шефът ни е разгърнал цяла мрежа от кабели, за да следи служителите си. Децата в училище също са под постоянен контрол. И накрая, дори в кварталния магазин ни наблюдава, докато си купуваме хляб. Този постоянен Big Brother ни държи под напрежение през целия ден и подсъзнателно създава дискомфорт. Колкото повече се стремят да ни контролират, ние толкова повече слагаме маски и се опитваме да се впишем за това как трябва да изглеждаме, просто защото знаем, че сме наблюдавани. Общо взето човек, колкото повече го контролираме, толкова по-малко показват същината от себе си. Основният мотив за 24-часовото наблюдение е, че по този начин се осигурява по-голяма сигурност. На практика обаче камерите нарушават личното ни пространство. Най-ценното човешко качество и право е да има свобода на избора, свобода на действията, което всъщност бива погазвано в този случай. Шекспир е казал, че целият свят е театър, в който всички сме актьори. Едва ли обаче английският поет и драматург е вярвал, че един ден всички ние ще сме неволни участници в едно голямо реалити, в което всяка наша крачка е под наблюдение. Малко над 40 минути